Ти вземи топката, ти се опитай да му откраднеш. Добре. Похващаш ръце, бе. Сас какво да открадна началник, сас гъсли? Той тос може, сега сандъка му таман отворен. С всичко друго, ама не и с ръце. А ти не дей стоя така, опитай се да го излъжиш. Добре. Брат ме вича мрала чайка. Къде? Абе, вие изобщо поне малко разбирате ли от футбол? Баш от футбол не, ама от кражби няма по-добри от нас. Добре, приключихме. Ще играем ли? Кажете ми честно, защо искате да играете? Защото и не искаме да опитаме от хубото. Да, ама сритане няма да стане. Кажете им поне кое училище сте завършили. Можем да кажем на кое почнахме само. Браво, бе! Ви даже средно нямате, което е добре. Може да се кандидатирате за шефове на БФС. Дялко. Пара вар, там пари има ли? Охо, що там са големите пари, бе. И нищо не правиш, нито риташ, нито бягаш, нищо. Седиш на бюрото и само повтаряш. Ще вървим в правилния път. Сладка работа. Аз лично ще гласувам за вас. Видяли Исма? Казахте, че ще успеем. Давай да ходим. Направо днеска чуят, примерно, ще убим рибата. Много сме. Примерно.